we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm. Здравейте, приятели! Днес реших да ви покажа как ние вкъщи си приготвяме унгарски гулаш. Преди много години на път за Ирландия се отбихме в крайпътно заведение на унгарската граница. И тогава за първи път вкусихме истински унгарски гулаш. Беше невероятен. Решихме, че трябва да си го направим вкъщи. Но когато започнах да търся за рецепта, за съжаление на български имаше няколко, но това бяха по-скоро рецепти за гювеч и нищо общо с гулаша. Тогава открих готварска книга на унгарски. Преведох си рецептата, приготвих го и вуаля! Това беше гулашът, който преди години сме хапвали в онова крайпътно заведение и толкова години съм търсила рецептата му. Само, че в рецептата гулашът се приготвяше на огън в казан, но тъй като ние нямаме такива условия, си го приготвяме в чугунена тенчера на газов котлон. Сега ще споделя и с вас тази рецепта на автентичен унгарски гулаш. Надявам се да ви хареса. Ние просто го обожаваме. Да започваме! И така, какво ще ни трябва за гулаша? Първо и най-важно, естествено, това е телешко месо. Аз имам тук около 900 грама. Задължително мас. Гулашът се готви само с мас. От зеленчуците 2 чушки, 1 домат, 4 картофа, 1 морков и 2 глави лук, няколко скелетки чесън, дафинов лист, зърна кимион смлян, черен пипер смлян, червен пипер смлян и за галушките, както те го наричат, прещипано фиде. Ще разберете защо. Ще ми трябват 1 яйце и 100 грама брашно. Най-важната подправка забравих да кажа, това е солта. И така, да започваме. Първо ще трябва да нарежа всички зеленчуци и месото. Започваме. И понеже картофите ще ни трябват чак на края на приготвянето на гулаша, аз налях водичка и ги оставям така, за да не потъмнеят. Сега е време да нарежем месото. Това ще го отделим. Ще сменим ножа с нож за месо. Ще го изчистим от всички ципи.
Подготвих си всички продукти и сега е време за същинското готвене. Сложила съм на печката моята любима чугунена тенджера, включвам котлона и сипвам мъста. След като се разтопи и загрее, изсипвам първо кимионът на зърна. След малко ще използвам и смлян кимион, но е много важно първо да изпържим този на зърната. Кимионът на зърна се пържи, докато се спукат шушулките. В противен случай в готовата манджа ще се усеща като гъба, което не е никак приятно. Това е много важна стъпка, понеже запърженият кимион на зърна придава на гулаша много приятен вкус. Но все пак, ако вие не харесвате вкусът на кимион, просто пропуснете тази стъпка, но добавете накрая поне малко от смленият. Кимионът е готов и сега добавяме лукът. След като лукът леко се позапържи, можем да добавяме и месото. Тук задачата ни е месото да придобие коричка, пържейки се свинската мас и зърната кимион. Оставям да се пържи около 10 на минутки. Забелязах, че ми е малко мазнината и добавих още една супена лъжица мас. Нашето месо вече е покафеняло. Погледнете, изглежда фантастично. И разбира се, това уха е вече много добре. Сега да добавя подправките. И винаги започвам с основната подправка – солта. Няма нужда да прекалявате на този етап. В края на готвенето просто коригирайте вкусът. Сега черен пипер, малко смлян кимион. Те също ще бъдат коригирани преди да приключим. Разбърквам, за да се смесят добре всички съставки, да добавим и малко чесън, но само половината за сега. Друга половина ще я добавя преди да довърша, когато ще доливам водата. Добавям също малко червен пипер. Както знаете, червеният цвят на пипера избледнява по време на дългият процес на готвене и губи цветът си. На този етап ще добавя само 2-3 лъжички червен пипер и преди да довърша ястието ще добавя още малко. И сега добавям чушките и доматите. Вижте вече колко добре изглежда. Както забелязахте, не доливам никаква вода за сега, за да не покафенее, а и доматите и чушките ще си пуснат достатъчно сок. Да не ви притеснява изгорялото по стените на тенджерата. Това ще се отдели след като се налее водата. Това е много вкусно и трябва да е там, защото дава много приятен вкус на гулаша. И така, на този етап го оставям за около 10-15 минути да покъкри. И когато течността почти се е изпарила, доливам малко вода, за да покрие достатъчно месото. И от тук нататък го оставям да се вари почти до омекването му. Намаляме котлона и варим около час, но от време на време проверяваме дали има достатъчно вода, за да може месото ни да се сготви до перфектната крехкост. А аз през това време ще направя галушките. Разбивам в купа едно яйце и добавям 100-150 грама брашно, в зависимост от големината на яйцето ви. Малко сол и умесете с дървена лъжица. Аз продължих с бъркалката, но много бързо разбрах, че с нея не става.
След като се е омесило малко с лъжицата, го изсипваме на набрашнена дъска и месим до получаване на твърдо тесто. Ако е необходимо, можете да добавите и малко водичка. Пригответе си чиния, поръсена с брашно, и пускайте в нея отщипаните късчета тесто, нашите галушки. Можете да помолите вашите дечица да ви помогнат с тях, те ще бъдат много доволни. Не отщипвайте много големи късове, те трябва да са малки. След като сте готови с галушките, ги приберете в хладилника, докато се сготви месото. След като месото е напълно готово и крехко, е моментът да добавя морковите. Вие добавете също целена и пащърнак, но тъй като аз нямах нито целена, нито пащърнак, тук трудно се намират, добавям само моркови. Доливам малко вода и оставям да влиза още 15-20 минути. Време е и за картофите и останалата половина от чесъна. Изсипвам ги към вече почти готовият гулаш. Разбърквам и изсипвам галушките, заедно с брашното, което е останало по дъската. Това леко ще позгасти нашият гулаш. Фантастично! Разбъркайте добре и когато отново заври, ще добавя малко паста от червен пипер и накрая нарязаните листа магданоз. И така, картофите вече са готови, галушките също, довкусих с малко сол, черен пипер и смлян ким. И както споменах преди относно избледняването на червеният пипер при варенето, тук си приготвих паста от една супена лъжица свинска мас и една супена лъжица червен пипер. И ще я добавя в гулаша. След което ще го оставя да кипне още веднъж и по този начин ще има прекрасен цвят. И сега вече можем да добавим прясно нарязаните листа магданоз. И по желание една люта чушка. Аз умишлено я пропускам заради сенът ми. Ето това е корена от целена, в който забравих да ви покажа миналото видео. Това е от дръжковата целена. Просто отрязах това, сложих го в чашка с вода и ето този пусна листенце. Сега тези листенца ще ги използвам за гулаша. Всичките до едно. Всичко е перфектно приготвено, изглежда фантастично, пълно е с зеленчуци, месо, галушки. Заедно с вас готвихме невероятен гулаш. Сервирайте с люта чушчица и пресен хляб. С това и ще приключа днешното видео. Надявам се рецептата да ви е харесала и ако сте решили да си я сготвите, напред. Лесно е. А ние сега ще седнем и ще се насладим отново на най-вкусният гулаш. Това е нашата рецепта за гулаш, така си го правим ние. Благодаря ви, че бяхте отново с мен. Скоро ще се върна със следващата вкусна рецепта. Чао и до нови срещи, приятели!